От анонимността може да се обиди само прекалено суетният човек. Прекалено суетният човек не става за нещо голямо по-късно в живота. В крайна сметка спорта и всичко ни, това, което ние сме правили, за мен е било един преход, една школа за живота. А тази школа за живота се получава в най-добра степен в ансамбъла. Защото в ансамбъла се учиш първо да живееш с хора, второ да догониш тези, които са по-добри, и трето да помогнеш на тези, които трябва да те догонят теб. Много интересно е, че всички хора обикновено задават въпроса на който и да е шампион, какво си мислеше, когато беше на стълбичката. От тези моменти нямам абсолютно нито един спомен за трите пъти, когато съм била на стълбичката. Това, което човек си спомня, е делника преди състезанието. Състезанието също не се помни, защото там си в несвяз. По време на световно първенство се играе по втора сигнална система, по динамичен стереотип, това, което си научил, и за това толкова много се работи. Стресът е толкова голям, че нямаш време за емоция. Спомням си това, че след изиграването ни в Хавана, на моето последно световно първенство, така изпаднах в... как да го нарека, ярост, защото видях, че имаше обръч, излязла от терена в последната секунда, без да имам време да разбера кой беше. И навлизайки вече в съблекалнето, само това си спомням, че просъсках кой беше, и оттам нататък си спомням, че Славчата Павичар, който на времето ми беше водач, ме държеше така прилежно в един ъгъл, за да не продължа разследването. Това е било резултат на афект, предполагам, и подава една интересна тема на разсъждение как се чувстват асамблистките по време и след игра. В телевизията, безспорно, случая Страсбург е така, може би най-популярен сред зрителите. Аз съм имал и други моменти, но винаги съм се заклевала преди тръгване за голямо състезание, че ето този път ще бъда много уравновесена, професионална и няма да се отдавам на емоции, така както ме съветваха мъжете. Но на килима долу оставаха такива неща, че в един момент вече си мислех, какво ме интересува въобще, дали ще ме изхвърлят от телевизията, говоря така както го чувствам. И по пътя на връщане бях подготвена да загубя работата си, а точно този момент се оказа, че хората са търсили. Беше спонтанната изява.